В Германия започна допитването до близо половин милион членове на социал-демократическата партия за договореното коалиционно споразумение с консерваторите на Ангела Меркел. Резултатите от вътрешнопартийното гласуване ще бъдат обявени на 4 март. Председателят на парламентарната група и вероятен нов председател на партията Андреа Налес очаква подкрепа, макар и крехка, за подновяване на управлението с канцлера Ангела Меркел. Ако резултатът е отрицателен, сценариите пред Германия са или правителство на малцинството, или нови избори. Над 460 хиляди членове на социал-демократите са получили по пощата бюлетина, чрез която трябва да решат дали подкрепят или не широка коалиция с консерваторите. Гласовете трябва да бъдат събрани до 2 март, за да бъдат обявени два дни по-късно. От своя страна, Християн-демократичният съюз на Меркел ще свика партийна конференция в Берлин на 26 февруари, в която делегатите пък ще трябва да дадат мнение за коалицията.